Уважаема госпожо Председател, уважаеми госпожи и господа народни представители! БСП иска оставката на министъра заради идеологизация на образованието. Като чух това, си помислих, че става въпрос за виц или лоша шега. Така е възможно именно тези, които сталинизираха българското образование през 40-те и 50-те години на 20 век, сега да се прокламират като борци за деполитизация. Тези, които след 1944 година проведоха масови чистки на директори и учители и на тяхно място назначаваха неграмотни хора без гимназиално образование, само защото са участвали в грабежите на мандри преди 9-ти. Тези, които изхвърлиха от българските учебници произведения като епопея на забравените и подигото на Иван Вазов заради буржуази и възгледи на автора, а писателя Димитър Димов бе принуден да пренапише романа си Тютюн, за да е политически коректен. Не е възможно, казах си. Но после, моля ви за тишина, колеги! После се замислих и осъзнах, че не само е възможно, но и много логично. Искат оставката на министъра на образованието, защото е отстоял справедливото решение, кървавата история на комунизма в България да бъде изучавана от децата ни. Колеги, моля ви! Тези наши деца най-после да научат, че тези същите, които наскоро проведоха с гордост 49-я си конгрес, са отцапани с кръв не до лактите, а от главата до петите. Госпожо Захария! Господин министър Вълчев, това другарите отляво няма как да ви го простят. Защото за разлика от останалите държави от Източна Европа, в които съвременните социалистически партии се разграничиха от комунистическото минало на предшествениците си и дори осъдиха действията им, в България Българската социалистическа партия приема с гордост цялата история на Българската комунистическа партия. История изпълнена с тероризъм и атентати, масови убийства и концентрационни лагери, унищожаване на възрожденския български елит и национални предателства в услуга на Съюза на социалистическите съветски републики. Очевидно е, че БСП има проблем с отношението си към демокрацията. Колеги отляво, вие защитавате режим, определен като тоталитарен, наравно с национал-социализма и фашизма не от нас, а от декларация от Парламентарната асамблея на Съвета на Европа, както и от Европейския парламент. Комунистическия режим в България е обявен за престъпен със закон на Българското народно събрание още през 2000-та година, много преди създаването на партия ГЕРБ. А присъдите на така наречения Народен съд са отменени поради множество процесуални нарушения и липса на доказателства още през 1996 година от Върховния съд на Република България. Вие отивате дори по-далеч, като защитавате събития, от които БКП се е отрекла още на априлския си пленум. Тоест, днешната БСП е по-антидемократична дори и от късната БКП. Срам и позор! Парламентарната група на ГЕРБ категорично подкрепя министъра на образованието Красимир Вълчев и неговия екип. Образованието е основен приоритет на правителството на Бойко Борисов и работата на министър Вълчев до този момент е изцяло в подкрепа на политиките на ГЕРБ. Като най-голямата българска партия в център дясното политическо пространство и уважаван член на Европейската народна партия, ние няма да допуснем за пореден път преоблечените със съвременни одежди комунисти да прикрият престъпното си минало и да се представят пред бъдещите поколения като демократи и патриоти. Историята трябва да бъде учена такава, каквато е, защото не може да се търси баланс между жертвите и техните палачи. Само истината ще ни направи свободни.
Няколко думи, уважаеми колеги, и към нашите естествени партньори от дясното политическо пространство, обичащи да се кичат със званието автентични. Уважаеми приятели, до този момент не само, че не чухме подкрепата от вас за политиките ни по разобличаването на тоталитарния комунистически режим, но и забелязваме едно странно спотайване от ваша страна. Надявам се, че то не се дължи на партизански гени в ДНК-то ви, а на разбираемия човешки срам, че за близо 3 десетилетия съществуване не успяхте да отстоите обективното изучаване на историята. А сега една призряна от аристократичното ви реститутско его партия за пореден път ви изнася урок по демокрация. Защото е лесно на думи да се самопровъзгласяваш за автентично десен. Но няма как да обясниш защо, когато от 1997 до 2001 разполагаше с цялата власт държавата, така и не пожела да въведеш поне минимална лустрация, както го направиха всички демократични страни от бившия социалистически блок. Защо не въведе за толкова много години обективно изучаване на историята? Защо не разобличи цялото и изцяло доносниците на държавна сигурност? Защо дори им подари стотици печеливши активи чрез приватизация? Нали така, госпожо Нинова? Сега ви боли да гледате, че ГЕРБ за пореден път прави това, което знаете, че трябваше да направите вие. Но не ви достигна нито автентичност, нито кураж. И се снишавате с надеждата хората да не обърнат особено внимание и да забравят. Така както се снишавахте безмълвно, когато вице-премьерът и министър на вътрешните работи през 2010 година предаде архивите на Държавна сигурност на Държавна агенция архиви, с което ги направи свободно достъпни за гражданите и за всички жертви на комунистическия терор и репресии. И тъй като сме широко скроени демократи с чувство за национална отговорност, за пореден път ви подаваме ръка и ви призоваваме да загърбим неразбирателствата в миналото и да застанем рамо до рамо в отстояването на каузата за демократизация на България. Защото вярваме, че няма по-подходящ момент да застанем твърдо зад европейското бъдеще на родината ни от този, когато сме за първи път председатели на Европейския съюз. А ясното ни бъдеще минава през категоричното изясняване на миналото и рисковете, които крие левия популизъм за свободните хора в държавата. Успех в усилията, господин Вълчев! И помнете, че не сте сам, а имате подкрепата на милионите българи, които донесоха 12 национални поредни изборни победи за политическа партия ГЕРБ.